През 2010 заедно с съпруга си Дерек Тракс тя основава Tedeschi Trucks Band, 11-членен състав, спечелил награда Грами. Те се фокусират върху оригинални композиции и комбинират елементи от блуз рок и соло. Групата става известна с завладяващите си живи изпълнения и признанието на критиката, което получават за своите албуми. Музика на Сюзан Тедески слушаме днес. Недавното издание на Full Max следва новата музика от дебютния албум на баща и син, Нейтън и Ноа Ист, озаглавен Father and Son. Проектът е записан в легендарното East West Studio в Лос-Анджелес и улавя интимността на джаз дуото и джаз триото. Продуцент е носителя на Грами Моги Канацио. Нейтън Ист е легендарен басист с повече от 4 десетилетия на сцената, дългогодишен сътрудник на Ерик Клептън и Фил Колинс и един от най-уважаваните сесийни концертни музиканти в света, съосновател на супергрупата 4Play. Синът му, Ноа Ист, е 24-годишен пианист и органист, който израства заобиколен от музиката на баща си и неговите известни сътрудници. Бях много развълнувана да го отворя. Отваряйки го, видях, че той дори не охая на мед този въпросния им бланк. Дори не си струваше. Действително това пък беше място и такъв нестандартен експириенс, който разбрах, че не си струва. За сметка на Джеликат, който пък е за мен лично много се струваше, бих повторила, искам даже да събера колекцията, но още с влизането вкъщи приятеля ми даде играчката на кучето и играчката ми вече е почти наполовина. Поне кучето ще се явно и то харесва Джеликет, да, не само аз. Маркетинг стратегията е на ниво дори за домашните. Да, абсолютно да. Каза, че си била и в Лондон. Și tocmai ați ascultat-o pe Misha Miller cântând Deja Vu, azi pe locul 34 în Top 40 Kiss and Dance, clasamentul celor mai tari 40 de piese dance și remixuri. Și apropo de remixuri, am deja o propunere pentru săptămâna viitoare, Andra, numai din iubirea ta. Desigur, așa cum spuneam, varianta remixată. New music. Now, Rita Ora. All natural. It's so natural. It's so natural. Radio sound. Radioul care îți redă bună dispoziție. It's quite alright, I need to, baby. So on these lonely nights, I love you, baby. Trust in me.
that Halloween in the woods, in the lake, in the... Uite tot ce știi, caută-ți liniștea în prostii. Și atunci când vii, te-aștept acasă. Deliana a adus Ce are ea la Magic FM final de oră din nou. E timpul să-ți spun ce am ales pentru ora următoare. Lutrișa McNeil va fi aici după fix cu Ain't That Just The Way. Oameni ca tine au urcat Everestul. Au inventat becul. Au construit roboți. Hai să-i cunoaștem. Nume cu renume. O rubrică dată de Acapulco. Să nu fim prea pasionali în legătură cu, sau simpatizanți, excesiv de simpatizanți în legătură cu... Da, pe moment poate să rezoneze cineva comportamental. Vecii vecilor. Dancing in the dark, you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this, darling. You were perfect. Lady in red, my lady in everybody bumping, got everybody shaking. This is the one and only, The world famous Virgin Radio. you're glowing. Your color and fracture the light. You can't help but shine. And I know that you carry the world on your back. But look at you tonight. The lights, your face, your eyes, exploding like fireworks in the sky. Sapphire, touching your body while you're pushing on me. Don't you А сега десните ГЕРБ идват и казват, че дигнем всички данъци. Това не е бюджета на ГЕРБ. Това е коалиционен бюджет. Ако съдим по Финансовия министър е на ГЕРБ. Премиера е на ГЕРБ. Мандата е на ГЕРБ. Но Драгомир Стойнев казва, след като има социалисти в управляващата коалиция, ще има и социалистически бюджет. Разбирам. БСП са се преборили за това минималната работна заплата да не я орежат, както се бяха опитали, и са се преборили за това да се спази швейцарското правило, както е по закон.
И за майчинство. Единствената мярка, да, която са вкарали допълнително извън това, което вече съществуваше в закона и до сега е било като социална политика, единствената мярка е майчинските, което сигурно струват, тя не струват 100 милиона евро. Nostalgia veri frumoasă amintire fără glas, doar chipul tău ce vântul rău îți spulberă în fiecare pas. Iisus, vreau să merg doar pe alte trăiri. Ține-mă mereu doar în brațul tău de tată. Pe veci să fiu al tău. Знаете какво се случи? Незаконно смениха шефа на здравната каса и после Конституционния съд го върна. Но само и само да не сложи глобите. И всъщност това, което виждаме, е един отказ на директорите на болниците да плащат на собствените си служители. И ако това просто се остави и се каже, ето едни пари повече за болниците, но не се каже, че тези пари трябва да отидат конкретно за възнаграждения, и какви да са тези възнаграждения минимални на младите лекари, медицински сестри, лаборанти и така нататък, просто няма да се случи. Не можело да се каже, понеже касата купува дейности от болниците. Може. Този аргумент умря преди една седмица. И ги продава на пациенти. Преди една седмица умря този аргумент. Конституционният съд се произнесе. Точно този аргумент беше даден, че тя плащала за дейност и затова не можело да се казва какви да са заплати. Личните пътеки трябва да се сложи в тези два фонда, които вече съществуват в бюджета на НЗОК и които Конституционният съд каза, че са абсолютно легитимни и не са противоконституционни. Само, че Бойко Борисов каза, че бюджетите няма да се пипат. Иначе ГЕРБ са станали по-леви от БСП. Ваши усилия ще се окажат направени. Не мисля. Аз мисля, че ако обществото се организира и se окаже обществен натиск, виждали сме Борисов. Cădere de magneziu sau de calciu și trebuie să chemăm salvarea să-mi facă o perfuzie și o să fiu bine. Ceea ce am și făcut. Am chemat salvarea, l-am la părinții mei acasă. Salvarea m-a dus la Cluj. Nu era în Cluj. Nu eram în Cluj, eram la Turda. La Turda, la părinții мей. Който запя. Ама той, който ги учи, трябва да знае повече от тях. Това е задължително. Затрива се, нали? Така ли, че поколения 100 години, 200 години не са нищо за историята, ама виж колко поколения се изрежат и колко били може да се